Казвам се Христо Краев, председател съм на частна производствена търговска кооперация Зора, село Върбица, община Плевен. Обработваме 20 000 декара земя. Има 4 основни стълба в земеделието, които трябва да се спазват. И не отговаряш ли на тези изисквания, просто няма как да съществуваш. Първият основен стълб, това е добива, потенциала на добива от дадената култура. Вторият основен стълб, това е цената. За съжаление, там не можем да влияем, тъй като сме в световната борса и цената се определя от много други фактори. А третия основен стълб, това е екипността. И аз тук много държа на това. Намерил съм подходящите хора за всяка една длъжност, съответния човек, който е с необходимата квалификация. Като се започне от главен счетоводител, счетоводител касиер, лице, което завежда зими, ренти, капитал, и стигнем до стопанския двор, където са агроном, бригадир, личен състав със съответната квалификация за техниката, с която разполагаме, а тя е само Fendt, марката Fendt, закупена от фирма Zlatex, Стара Загора. И тук искам лично да благодаря на господин Минев и на целия негов екип, госпожа Живка Димова, и всички останали, които се трудят, всички момчета, които са в сервизната база в град Плевен и се отзовават винаги, когато има нужда. Техниката ни е следната от фирма Zlatex. Три трактора големи, 400 конски сили. Fendt 939 Vario, 3 броя. Комбайни, 4 броя Fendt 6270 и 6270L, които машини вършат безупречна работа. Фирма Zlatex извършва необходимата квалификация на нашите кадри, сезонни подготовки прави, сервиза, като дойде и отстранява някаква повреда, обяснява на персонала, който обслужва машините. Така че нямаме никакъв проблем, имаме голямо партньорство и това е четвъртия основен стълб – партньорство. Партньорите трябва да са точните и верните хора, било с снабдяване на горива, с закупуване на земеделска техника, с изкупуване на продукцията и така нататък. Партньорите не са за подценяване. Вие сте намерили вашия партньор, точен партньор в лицето на фирма Zlatex по отношение на земеделска? Да, с фирма Zlatex работим от 2004 година до ден днешен. Освен машините, които изброих, тракторите и комбайти, всичкият закупен инвентар е от тях. Адаптери за слънчоглед и царевица, за комбайти, плугове, рабе, 3 броя, самоходна пръскачка Кафини, която ни върши огромна работа, и 20 000 декара земя. Изцяло се борим с всички заболявания и вредители с нея. Работи безупречно. Покривна площ 24 метра с въздушни ръкави и дори в малък вятър, слаб вятър, тя си върши своята работа. Резервуара е 3000 литра, 3500 литра. Върши прекрасна работа. Каква е ролята на добрата техника за успешното земеделско производство? Ролята на добрата техника, имаме по-ниски разходи на декар за производство, по-малко резервни части, по-икономичен разход на гориво правят, по-качествени обработки, което е от голямо значение. Например, една дълбока оран не може да се подмени с никаква друга такава. Една качествена жътва с тези прецизни комбаи, които видяхте на полето. Не е необходимо после пречистване, допълнително пречистване на семената. Аз винаги, когато имам рапица и жена рапица, клиенти, които идват да купуват, все ме питат, вие сте я пречиствали някъде тая рапица? И аз им казвам напротив, направо от полето с подходящи комбайн, а именно с комбайн Fendt, Fendt-ове на фирма Zlatex. Истината е в добрата техника. И съответно, не на последно място, и бързо прибиране на продукцията, сега особено в тази промяна на климата. Не разполагаме с тези сезони, които ги имаше едно време. За кратко време трябва да свършим много работа.